да видим. Може си ти, бе! Тази розоварна си е моя! Още две ръце няма да са ти излихи. Кво е това дама сцена? Гюла, бе. Роза, като теб. Край. Виждате ли пушката? Не се бъркай! Остави го, не го тепай! Малчен си. Ти що мазе? Аз сам си преча! А какво може да те откаже от мечтата? Има един световно известен немски философ. Не го познаваш, камо ли да си го чел? Германия, Испания, на майната си. Тете, че ти не си наивник. Ти си луд. Бабо, а ти като си била млада, била ли си царица на розите? Докато е млада, всяка жена е царица, чедо. После си става най-обикновена баба. А киното, киното, кога ще пускате киното?